Amare și-a pus să aprinde poate aici am luat ceva cu ceva ești. Nu e așa că nu vreau să nu spune nimeni în gore. Na gore! Și... Какво на горе? Ом, дай да бичи ви! Абе, не на първо се гледа! Абе, на бичи ви! Абе, на първо се гледа! Абе, отговори! Абе, кой ще го слушам този гледа? Абе, на първо ако се иди, нека се гледа първо! Как се гледа? Абе, на бичи ви! Първо се гледа! Не гледаме президента! Фак е! Бога да гледа за президента! Ставайте да ви държа жени! Ама, не знам как се да ви май фури! Как ми? Ще им май фури! Чакай, има 20 секунди, може да опари, после се пак разказ. Какво правя? Не знам, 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 не Ще пишете, пишете, пишете. Уху, надам какво става. Така, ви сте сега развалили.